Адът се стовари на земята след отварянето на бомболюковете на 180 тежки бомбардировача Б-24 Liberator и Боинг Б-17 летяща крепост. Небето над София не познаваше такова насищане с бойни машини. То се прорязваше от изстрелите на биещите се изтребители. Гледката от варварската бомбардировка караше българските пилоти да върхлитат яростно отново и отново. Вече дозина американски самолета горят на земята и във въздуха. Бомбените килими превръщат в руини цели квартали на София. Под отломките от сгради са погребани най-вече жени, деца и възрастни. В януарския студ, сред развалините и разкъсани трупове, се щурат обезумели от ужас хора. Други панически се опитват да напуснат града. Англо-американските бомбардировки над България са един от безпрецедентните актове на безмислено насилие в историята на човечеството. От една страна са един епизод от най-ужасяващата война в човешката история, но от друга страна са и една черна страница в българската гражданска и военна история. Епизод от българската история през Втората световна война, който има основно два аспекта. Чисто военен и естествено човешкия аспект. Несъмнено най-голямото изпитание за мирното население и най-вече за гражданите на столицата София. Нещо, което дава огромно количество жертви, а на практика не постига резултата, към който е било насочено. Едно голямо нещастие за българския народ, което оставя дълбоки следи и се помни до ден днешен. Ужас, болка и една трудно споделима трагедия. За нас, съвременниците, уви са потулен спомен. Идващият мрак не се оказва защита. Тонове запалителни бомби от десетки британски бомбардировачи Уелингтън оставят горящия град с 3600 разрушени и необитаеми сгради. Над 900 мъртви и стотици агонизиращи ранени. Мащабът на нанесения комбиниран въздушен удар е невиждан за Балканите. Балканската война е първата въздушна война в историята на човечеството, защото срещу нас реалният противник е разполагал също с авиационна техника, също използвал самолети, така че ние сме имали пред себе си един прецедент в историята на войните, т.е. въздушното противоборство, в което сме отработили последователно всички елементи на съвременната въздушна война, само с едно изключение, това е борбата с въздушния противник. Бойното кръщение на българските летци е на 16 октомври 1912 година, когато поручиците Радул Милков и Продан Таракчиев със самолет Албатрос извършват разузнавателен полет над крепостта Одрин. На 20 ноември българската авиация извършва първата в историята военна бомбардировка над укрепен град. Това е град Одрин. Бойните полети на българската авиация са проводено с използване на сухопътни боеприпаси, обикновени бомби, след това и с авиационни бомби, включително с използването и на прицелни системи, което е за първи път в реален, мащабен военен конфликт. Авиационните бомби са хвърлени върху войскови резерви и складове на противника в района на Одрин и Истанбул. Никой от българските поручици не мисли да атакува жилищните квартали. Такъв е бил моралът им. Въздушната война също трябва да отговаря на законите на войната и да защитава жертвите на конфликта. Да е насочена срещу военни цели и да не се атакуват цивилни обекти. Тези норми са въведени с появата на първите цепелини и крехки самолети. Способите за използване на авиацията в реален военен конфликт наистина са един от големите приноси на българската военна авиация в историята на войните. Първият бомбардиран град в нашата история, това е град Варна и той е бомбардиран от руснаците на 14 октомври 1915 година. Денят е Петков ден. В 7:30 часа към Варна се насочват два неприятелски хидроплана,
които правят пълна обиколка над града и хвърлят няколко бомби. Час по-късно следва още по-жестокия обстрел на корабната артилерия. Градът е разтърсан от мощни взривове. Бомбардировката продължава около час. Освен разрушения, има загинали и ранени, включително и деца. Първата световна война е в разгара си. Над България започват прелитания на съюзната авиация. На 17 април 1916 година френски авиатори долитат до София и хвърлят бомби над летището до града. Единствената жертва, за щастие, е един кон. Въздушните нападения на столицата следват на 3 юли, 8 август и на 15 септември. На 28 септември е бомбардиран и град Велико Търново. Края на тази поредица от бомбардировки се слага на 30 септември 1916 година. Сърбина Бранко Наумович и френския пилот Морис Роабъл с двуместния биплан Фарман имат мисия да бомбардират София. Към 9:15 часа те са над българската столица и дори успяват да хвърлят 2 бомби по жилищни сгради. 2 изтребителя, Фокер Е-3 с пилоти поручик Марко Първанов и фелфебел Вагнер, излитат от летище Божурище, прихващат и свалят Фармана до Своге. Екипажът му е пленен. Постигната е първата въздушна победа на територията на страната. След този урок повече враг в небето над София до края на Първата световна война не се появява. От 1916 година можем да кажем, че българската авиация охранява собственото си небе. След загубата на Първата световна война, страната ни претърпява погрома на Ньойския диктат, който откъсва от България Западна Тракия, Южна Добруджа и западните покрайнини. Дълготрайно се изгубва перспективата за национално обединение. Специално за армията тя е забранена да съществува като такава. По отношение на въоръжението нещата стоят направо трагично. България е трябвало да предаде почти цялото си тежко въоръжение. Забранено е развиването на флот, забранено е развиването на авиация. От родовете войски авиацията е може би най-пострадала. Имаме право само на гражданска, и то с мощност на двигателите до 180 конски сили. В този труден момент е поставено началото на българското самолетостроене. Отначало в рамките на ДАР Божурище, след това и в самолетната фабрика в Казанлък, където се произвеждат не само учебни самолети, но започват постепенно да се произвеждат и самолети с определени бойни възможности. В този период между войните ние запазваме нашата учебна система, аеропланото, след това авиационното училище, което създава едни изключително подготвени кадри. Държавата преминава през 2 междувоенни десетилетия, белязани от септемврийско въстание, кървавият атентат в църквата Света Неделя и 2 военни преврата. Цар Борис III и българските управници поддържат неутрална позиция преди поредния глобален сблъсък. След 1935 година българо-германското военно сътрудничество се засилва доста. През 1935 година в София пристига Херман Гьоринг на неофициално посещение, но резултатите от това са много добри, тъй като и цар Борис, и другите, които са го съпровождали тук по време на посещението му, знаят как да се отнесат към него като към един суетен човек, който обича лукса, а само година по-късно той става главен отговорник по 4-годишния план на германската икономика, в който е включена и военната програма на Германия. Още преди да са отпаднали ньойските ограничения, от Германия на летище Божурище кацат първите изтребители Хенкел 51 и Арадо 65. Доставени са още изтребители. Полските с кодово название Ястреб и чехословашките с кодово название Доган. Бойните знамена на орляците, въоръжени с тази техника, са връчени лично от царя на 27 юни 1937 година.
Подготовката на летателния и земния състав се засилва. Част от кадрите са изпратени за обучение и специализация в Германия, Полша, Италия, Унгария и други държави. Когато говорим за състоянието на българската авиация, малко преди и в самото избухване на Втората световна война, трябва да кажем, че тя все пак си остава относително неподготвена. И основната причина за това е, че ограниченията на Ньойския договор отпадат едва в средата на 1938 година. Почти 2 десетилетия след края на Първата световна война, българската армия се развива под знака на военните ограничения, записани в част 4 на Ньойския договор. И макар че през 20-те и 30-те години българското държавно и военно ръководство тайно заобикаля тези забрани, те официално отпадат, когато България на 31 юли 1938 година подписва Солунското споразумение с Балканския съюз. Именно Солунското споразумение създава предпоставките за вече тоталното възстановяване на военната мощ на царство България в самото навечерие на Втората световна война. В късното лято на 1939 година мирновременната численост на българската армия е малко над 72 000 души. Германия играе водеща роля в превъоръжаването на България. На това се гледа и като на една икономическа сделка. Измислена е система отначало с размяна на стопанска продукция, а след това с кредитиране от страна на Германия за закупуване на немско оръжие. И през 1938 и през 1939 година българската страна успява да получи едни много добри условия за тези доставки, а и сумите по тях не са никак малки. През 1938 година кредитът е в размер на 30 милиона райхсмарки, а през 1939 година към тях са добавени още 45 милиона. В действителност, Втората световна война започва на Балканския полуостров. В началото на април 1939 година Италия анексира Албания. На 1 септември 1939 година Вермахта нахлува на полска територия. Започва най-мащабният военен конфликт в историята на човечеството. Само 2 седмици по-късно, на 15 септември 1939 година, официално е обявено, че България ще продължи своята миролюбива политика и ще остане неутрална. Другата важна цел, която си поставя българската външна политика, е да се използва момента, когато са поставени под въпрос границите от Първата световна война. Какви териториални придобивки ще получим от едно бъдещо благоприятно развитие на войната? Това е основният въпрос за българската държава. Как несправедливият Ньойски договор да бъде съборен, как да се постигне обединението на българите в една държава. Отново зашумяха българските трибагреници на свободна Добруджа. На 7 септември 1940 година България подписва Крайовския договор и Румъния връща на България Южна Добруджа. Съгласно плана за създаване на българските въздушни войски от 1937 година, те трябва да имат в състава си 10 000 човека и 600 летателни апарата. Към 1 януари 1940 година вече има 595 бойни, учебни и спомагателни самолета. Това дава основание през 1940 година на база на решение на Народното събрание въздушни войски да бъдат определени като основен род войска в рамките на българската армия. От Германия пристигат и първите 10 съвременни изтребители Месершмит 109Е с кодово название Стрела. От 1 юни 1940 година във въздушните войски е създаден нов елемент – противовъздушният. Полагат се основите на въздушната предупредителна служба. Българските военни самолети получават нови отличителни знаци. Те се обозначават със знак Хикс, стилизиран Андреевски кръст. Една от причините да се вземе решение българските самолети след 40-та година да бъдат с хиксове е точно тази да се изработят отличителни знаци, които ясно да определят нашата принадлежност и да са лесно разпознаваеми, имайки предвид, че Европа вече е във война, света е във война. През септември 1940 година се сключва тристранния пакт между Германия, Италия и Япония.
става ясно, че войната ще се разширява и много от държавите, които са обявили своя неутралитет, ще трябва да го изоставят. От есента на 40-та година започва много силен натиск над България да изостави политиката неутралитет и да се така по-ясно заяви на страната на Тристранния пакт. Англия се опитва да убеди България да запази неутралитет или да заеме страната на кралството. След присъединяване на Южна Добруджа, България насочва претенцията си за излаз на Бяло море. Лондон по никакъв начин не е склонен да удовлетвори българските искания, което прави идеята България да върви с Англия съвсем нереалистична. Стратегията на Германия е войната да не се разпространява на Балканите и те да бъдат суровинен източник за немската икономика. Балканите обаче стават арена на бойни действия. През октомври Италия напада Гърция. Акцията на Мусолини търпи бърз провал и създава предпоставки съюзниците евентуално да открият чрез едно дебаркиране нов фронт в Гърция на Балканите. В началото на 1941 година 12-та германска армия под командването на фелдмаршал Вилхелм фон Лист започва да се съсредоточава в Румъния с оглед предстоящите действия, които тя ще води срещу Гърция, така известната операция Марита. Така че Германия при всички случаи трябва да премине през българска територия с войските си. Въпросът е дали като съюзник или по пътя трябва да ни окупира. През октомври цар Борис за първи път е поканен от страна на Хитлер да се присъедини към Тристранния пакт. Цар Борис и правителствата първо на Кьосе Иванов и после на Богдан Филов полагат всички усилия България да отклонява тази покана. И през месеците декември, януари вече в София ясно си дават сметка, че това вече няма да може да бъде отказвано. На 1 март 1941 година в Виена министър-председателят Богдан Филов подписва присъединителния протокол към Тристранния пакт. В договорът влиза и условието, извоювано от българската делегация, че България няма да се ангажира с активни военни действия. Успоредно с това събитие започва и навлизането на 12-та германска армия на територията на България и отправянето й към Гърция. Преди включването на България в Тристранния пакт, неколкократно британската страна е предупреждавала, че това ще има сериозни последици за бъдещето на България. След като България, българското правителство и цар Борис III не са се съобразили с това, те трябва да бъдат наказани. Това е думата – възмездие и наказание. В меморандум британското правителство изрично настоява пред своите американски съюзници, че Кобурготската династия трябва да бъде отстранена. Дава се, например, една характеристика за цар Борис III, която е интересна. Цар Борис III е интелигентен и хитър, но не е толкова куражлив, за да провежда самостоятелна политика и поради това той вкарва България в състояние, което ще й донесе катастрофа. На 25 март към Тристранния пакт се присъединява Югославия. 2 дена по-късно в Белград е извършен военен преврат и Югославия излиза от пакта. Това става причина Германия да атакува западната ни съседка. Когато Вермахта атакува на 6 април Югославия, всъщност първите бомбардировки над България са от югославски самолети. Югославски и британски самолети бомбардират Кюстендил, Петрич, София и околните села. Дадени са първите жертви. Тези бомбардировки траят сравнително кратко време, няколко дни през април. Ефектът е повече от 100 души загинали от цивилното българско население, а след това, 10 дни след това, идва голямата радост от националното ни обединение, като че ли българите забравят за тези бомбардировки. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. През пролетта на 1941 година България получава за управление и за защита до края на войната Вардарска Македония, част от Поморавието, по-голямата част от Теломорието и там се настаняват български войски. Германия нито веднъж не е обещавала на България, че ще й даде Македония,
Но когато Югославия се нарежда на страната на враговете на Райха, тогава Германия разрешава България да заеме Македония, като това обаче е решено само като административно управление. България не я получава тази територия, тя е оставена да се реши въпросът да се реши след края на войната. На 22 юни 1941 година германските и съюзните войски нахлуват на съветска територия. В края на 1941 периметъра на войната се разширява с японското нападение над Пърл Харбър. Съединените щати влизат във войната. На 12 декември германският и италианският посланници в София връчват колективна нота на българския външен министър, с която го призовават България също да вземе страна към конфликта и да обяви война на Съединените американски щати. Разбира се, от германска страна като аргумент е посочвано, че тази война е напълно символична, че това е акт на съюзничество, който няма да има никакви практически последици. Известен е този израз за символичната война, измислен от тогавашния министър-председател и професор по археология Богдан Филов. Тогава знам от баба ми, че плъзнала шегата, че какво може да искаш, когато един професор-археолог управлява държавата. Той иска всичко да превърне в руини, нали? И така се намира в работната си обстановка. Има нужния брой народни представители. Отварям заседанието. На 13 декември 1941 година 25-то обикновено народно събрание гласува решение за обявяване война на Великобритания и Съединените американски щати. Богдан Филов си записва много скрупулезно, че 2-3 не са ръкопляскали, още толкова са ръкопляскали, но вяло. Всички останали единодушно и с акламации взимат това съдбовно за нас решение и накрая той записва: великолепно заседание излезе. Първата военна година за царство България завършва с бомбардирани 25 населени места, 115 убити и 162 ранени. Отговорът на щатите се бави на нашата декларация. Даже бих казал, че се бави обидно. Всъщност, официално, щатите ни обявяват война след нашата декларация, забележете, чак през юни 1942 година. На 12 юни 1942 година първите 13 американски бомбардировача Б-24 Liberator се появяват над Балканите. Активизирането на съюзниците не е случайно. След поражението на Вермахта при Москва и Северна Африка, регионът се оформи като единствен сигурен източник на нефт и стратегически суровини за немската военна машина. Става все по-ясно, че държавите, които са били съюзници на Германия, заедно с нея тръгват към една доста страшна катастрофа. Заради реалната заплаха от въздушни нападения, столичният кмет инженер Иван Иванов издава нарочна заповед за неотложни мерки за противовъздушна защита. На 3 септември 1942 година съветски самолети бомбардират градовете Русе, Стара Загора, Казанлък и Горна Оряховица. Нападенията принуждават правителството да въведе режим на затъмнение над цялата страна. Когато обаче нещата в Втората световна война се обръщат и най-вече особено след Сталинградската битка и след Курск, се говори за това българските дивизии да бъдат изтеглени от Гърция и Югославия, явно, че ще има несимволични действия срещу царство България. В началото на 1943 година се провежда конференцията в Казабланка, където за първи път се коментира темата за масирани бомбардировки срещу тристранния пакт, преди всичко Германия и Италия. България, въпреки настояването на Чърчил да влезе в списъка, не е била обект на подобни бомбардировки, защото са били на лице, според стратезите, основно Съединените щати, усилия на българското правителство и най-вече на цар Борис III България да излезе от войната
Царя ще направи много важна стъпка в тази посока. Той ще започне неофициални сондажи, изпращайки един, струва ми се, незаслужено забравен българин, Георги Киселов, чиято задача е да установи контакти с американците в съседна неутрална Турция и да им предложи разговори за евентуален обрат в българската външна политика, срещу което обаче, това е изричната уговорка Киселов да постигне съгласие с американците, България да не бъде бомбардирана. Британското правителство категорично заявява, че е за безусловна капитулация на България и че с България не бива да бъдат водени сепаративни преговори за излизане от войната. Вашингтон не се съобразява с това и започва подготовката на една секретна операция, която по-късно има названието мисията Джедуин. В изпълнение на този план през есента на 1943 година в Турция е изпратена една мисия на управлението на стратегическите служби, която включва 3 души. Полковник Корнелиус Джедуин като ръководител на мисията, майор Марий Гарфин от управлението на стратегическите служби и Ангел Куюмджийски. Куюмджийски още през 1940 година заминава през Швейцария за Съединените щати и още 1942 година има първи контакти с ръководителя на американското разузнаване генерал Уилям Донован. Година по-късно приема американско гражданство и по настояване на генерал Донован му дават чин от полковник от американската армия, за да бъде използван с неговите връзки в дворцови, икономически, военни и православни среди в България, за да се проведат тайни преговори за евентуално излизане на България от войната. На 13 юли 1943 година Английско-американският комитет на началници на щабовете приема директивата Point Blank за нанасяне на масирани въздушни удари на 76 обекта върху силите на оста. Point Blank не е насочена спрямо България. В нея е казано, че трябва да се разруши военната, индустриалната и икономическата база на Германия да води войната, а едновременно с това да се нанесе и морален удар върху населението, за да спре то да носи тежестите на войната. Защото тогава се е считало, че масираните бомбардировки ще обезверят цивилното население. Щабът на войската полага усилия за изграждане на противовъздушната отбрана. Започва лицензното производство на изтребители Авия Б-135 в самолетната фабрика в Ловеч. На първи изтребителен Орляк е заповядано да се пребазира от летище Карлово на летище край София. Договарят се 23 модерни изтребители Месершмит 109 Г-2. Доставени са и 100 трофейни френски изтребители Девуатин 520. Нещата ще се усложнят страшно много за България, когато през лятото на 1943 година вече започва настъплението на съюзническите войски в Южна Италия. И се оказва, че от тук вече техните самолети могат лесно да достигат Балканите. На 1 август 1943 година американската авиация нанася първия масиран въздушен удар срещу цел на Балканския полуостров. Оперативното мероприятие носи кодовото название «Приливна вълна». Екипажите на 179 американски тежки бомбардировача Б-24 Либерейтър летят над България на път за основната си цел – рафинериите на Плоещ. За прихвата им са вдигнати 10 изтребителя Доган от първи изтребителен Орляк. Малката им скорост не позволява на пилотите да настигнат и атакуват либерейтерите. Следващият сигнал за излитане е подаден при завръщането на американските самолети от Румъния. Този път, освен Доганите, от летище Враждебна излитат и 4 Месершмита. Първата двойка е с водач поручик Стоянов, прикриван от подпоручик Бонев. Втората с водач подпоручик Кръстев, прикриван от подпоручик Бочев. Те бързо настигат, атакуват и засягат с огъня на бордовите си оръжия няколко бомбардировача. 5 от тях падат и са им зачислени като победи. На 28 август 1943 година в 16 часа и 22 минути тежка болест отне живота на възлюбения син на България, Негово Величество Борис III, царят обединител.
Внезапната смърт на цар Борис III проваля плановете за извеждане на царство България от Тристранния пакт. Липсата на воля в регентите за продължаване на неговата политика предопределят съдбата на българската държава. Смъртта на цар Борис III лишава управлението в България от един безспорен авторитет. Настъпва един властови вакуум и се започва една постоянна политическа криза. Властта се поема от едно дете. На престола се възкачва 6-годишният тогава Симеон, управлява с регентство. Никой от регентите няма обществения авторитет на цар Борис III. От друга страна, усещането за наближаващата катастрофа все по-силно започва да се чувства в България. Американската авиация активизира своите действия от септември 1943 година. Засечени са въздушни разузнавания над Западна България. На 21 октомври базираната на летище Скопие българска двойка Месершмити излита, за да предотврати атаката на 20 изтребители Lightning срещу ЖП гарата на града. Във въздушен бой поручик Михаил Григоров подпалва десния двигател на един от неприятелите. Останалите се оттеглят. Решението за въздушни удари срещу България е взето на специално заседание на Имперския комитет за отбрана, проведено от премиер-министър Чърчил на 19 октомври 1943 година. На следващия ден английската комисия в Вашингтон предлага на генерал Айзенхауер при първа възможност срещу България да се предприемат сурови действия. Българското население, което 3-4 години след началото на войната, трябва да кажем, че няма голямо усещане какво точно представлява войната. Но вече бомбардировките на София показват, че войната е дошла и в България. Столицата на България бе нападната от англо-американски самолети. Целта на нападението бе явна – да се смути здравия български дух на гражданското население и вярата му в победата на справедливостта. Първият масиран въздушен удар срещу София е нанесен на 14 ноември 1943 година от 91 бомбардировача Б-25 Мичел, прикривани от 49 изтребители Lightning. Срещу тях от летище Божурище излитат 13 Месершмита от трети изтребителен Орляк. Въпреки смазващото числено превъзходство на противника, атаките на българските изтребители дават резултат. Свален е един Lightning и още 3 бомбардировача са простреляни. Останалите изсипват бойния си товар над кварталите Хаджи Димитър, Индустриален, Триъгълника, Булина звезда и бензиновите резервоари. В опит да намали пораженията, зенитната артилерия интензивно обстрелва агресора. Българската авиация дава първата си жертва. При опит за принудително кацане без колесник, загива в своя Месершмит Фелфебел Тодоров. Българското правителство остро реагира на бомбардировката и я нарича терористична, в пълно противоречие с Хаагската спогодба от 1907 година. Някои от експертите на американското разузнаване и дипломация посочват в този период, че не е много възможно политическото ръководство на страната в лицето на Богдан Филов и на новото правителство на Добри Божилов да се съгласи да излезе от войната, независимо от отказвания натиск, поради основна причина, че те повече се страхуват от германците, отколкото от евентуална окупация от съюзническите сили. Паралелно с осъществяването на бомбардировките се обсъждат и други варианти. Единият вариант, на който много държи британското правителство в лицето на Уинстън Чърчил и външния министър Антони Идън, е на всяка цена да се накара Турция да влезе във войната и да нападне България. Следващата въздушна атака на българската столица е на 24 ноември 1943 година. Този път бойният ред на американците включват 36 тежки бомбардировача Б-24 Liberator, прикривани от 48 изтребители Lightning. Посрещат ги зенитчиците и стреляли близо 600 снаряда. С огъня си те отклоняват противниковата формация на север от столицата и засягат няколко самолета.
19-те Месершмита от трети изтребителен Орляк излитат от летище Божурище, набират 7500 метра височина и атакуват от към страната на Слънцето. Фелфебел Коев разстрелва от упор един от бомбардировачите, който се разбива западно от село Богомил в Македония. Простреляни са още 2 американски изтребителя и 3 Либерейтъра. Към земята полита и горящият Месершмит на подпоручик Митю Тисов. С тези 15-16, в един момент са били 13 изправни самолета с горе-долу толкова подготвени пилоти, е било невъзможно да се противодейства срещу бомбардировачи от типа на Б-24, които са 4-5 пъти числено превъзходство, заедно с прикривани от изтребители Лайтнинг. Самолетът на командира капитан Топлодолски също е прострелян. 3 от попаденията са в кабината. Един куршум минава на милиметри от лицето, вторият се забива пред него, а третият в бронята зад главата. Това не пречи на капитана да порази един от либерейтерите, който се разбива край град Струмица в Македония. Топлодолски е бил много грамотен командир, една забележителна личност. В началото не е назначена, той е избран от самите авиатори да бъде командир на най-модерния изтребителен Орляк. Според радио BBC в своите бази не се завръщат общо 16 американски самолета. Още преди началото на масираните бомбардировки, на 28 октомври 1943 година, бившият директор на Американския колеж в София, Флойд Блек, който е в Истанбул по това време и работи и за американското разузнаване, твърди, че масирани бомбардировки над България от страна на американските въздушни сили, до тогавашните добри чувства на българите към американците, за разлика от британците, могат да се променят и нещо повече, че е възможно да се засилят неимоверно много симпатиите към Русия. Между 19 и 30 октомври 1943 година се провежда Московската конференция на външните министри на Съветския съюз, Съединените американски щати и Великобритания. Един от въпросите, който се разглежда, е предложението на британската страна България да бъде бомбардирана. Думите, с които Чърчил предлага това да стане, са много грозни и обидни, бих казала, за българите. Той казва, че познава българския народ от 30 години. Това е един грешен народ, който заслужава да му бъде преподаден строг урок. Макар че, пак са негови думите, знаем, че българските чакали са под петата на германците. И е отправено едно искане към Сталин, евентуално американски и британски въздушни сили да използват летища на територията на Съветския съюз, което е дадено. Студентството изрази своята почит и пред паметника на българския летец. Поклон пред подвига на тия, които сред небесните простори покриха със слава българското оръжие и прославиха българското име. 2 дни след студентския празник на 10 декември 1943 година, американското командване изпраща към София 36 бомбардировача и 47 изтребители. От българските бойни летища се вдигат 41 Месершмита и Девоатина. Някои от тях атакуват челно, за да пестят време. Атаката има психологически ефект и разбива бойния ред на формацията. Проявява се един от големите недостатъци на френските Девоатини – липсата на достатъчна бронезащита. Самолетът на командира на 652-ро ято капитан Павлов е прострелян в горивния резервоар и пламва и се разбива край град Трън. Въпреки загубата, борбата продължава до пълното изчерпване на горивото в резервоарите на българските изтребители. До София достигат 17 Либерейтъра, бомбардирали кварталите Хаджи Димитър, Индустриален, Централна гара, Малашевци и Военна рампа. В района падат 2 свалени американски изтребители. Други 5 бомбардировача са повредени, но се завръщат в базите си. Този въздушен бой показва, че бойният стрес и скованост са преодолени от българските пилоти. Декември 1943 година неочаквано в Москва пристига ръководителят на американското военно разузнаване, генерал Донован, който провежда срещи с
шефа на съветското военно разузнаване генерал Фитин и с външния министър Молотов. Генерал Донован поставя въпросът за координация на съвместните усилия специално спрямо България. По искане на американската страна, съветското разузнаване им предоставя един много интересен над 50 страници доклад, в който ясно са описани всички военни обекти на българската армия, летища, пристанища, военни фабрики в България. Всичко това е обект на тези въздушни бомбардировки. На 20 декември 1943 г. формация от две ударни групи от 37 либерейтера под усиления ескорт на 50 изтребители Lightning отново влитат във въздушното пространство на царство България. Боя от 20 декември 1943 г. е ключов в историята на въздушната борба на българската бойна авиация. Българските орляци са приведени в състояние на бойна готовност на щрек, още при влитането на първите либерейтери над Балканския полуостров. При подхождането им към Велес по Пладне са вдигнати 16 Месершмита и 24 Девуатина. Пилотите им атакуват първата група на противника преди бомбардировачите да легнат на бойния курс. Американските екипажи не издържат и поемат по обратния маршрут. Без да достигнат целта, те се освобождават произволно от бомбите си. В същото време към София подхожда втората група неприятелски бомбардировачи. Преди да навлезе в зоната на зенитната артилерия, тя е атакувана от българските изтребители. Един либерейтър веднага пламва от точния огън на фелдфебел Петковски. Майка ми е родена нощта на 19 срещу 20 декември 1943 година, когато майчин дом е някъде към Вакарел. Чуват се тътени от бомбите и тя има цял живот порок на сърцето, заболяване на сърцето. Смятаха, че може би в ужаса на раждането. Въздушният бой западно от София е с изключителна ожесточеност. Последователно са простреляни 4 лайтнинга. Пилотът на улучения от топлодолски изтребител лейтенант Джон Маклендън се спасява с парашута си. Друг американски пилот е принуден да приземи горящия си самолет край село Горни Пасарел. Това е въздушният бой, който е един от най-резултатните за българската бойна авиация. Той е свързан, за съжаление, с загубата на двама емблематични пилоти. Откъснат от своите, подпоручик Кюмюрджиев води бой с 6 лайтнинга. На Кюмюрджиев са му казвали пилето, защото е бил младо момче, което е било току-що приучено на този иначе труден за управление боен самолет. С точните си попадения Кюмюрджиев сваля пилотирания от лейтенант Едуард Тинкър изтребител. Той до голяма степен осигурява нормалните действия на така наречените ударни групи, които е трябвало да преследват основния противник, а в тази ситуация основният противник са били бомбардировачите. Численият превес обаче си казва думата. Лейтенант Доналд Фоли прострелва Месершмита на Кюмюрджиев и той се разбива до село Калище, Радомирско. Самолетът на поручик Димитър Списаревски не успява да стартира. Той излита с закъснение след другите. След устрелна атака прострелва един бомбардировач и избира следващия, пилотиран от лейтенант Робърт Браун. Маневрира за избягване на обстрела от бордните стрелци. Открива огън и без да излиза от атака се врязва в неприятелския самолет. От страхотния удар огромната 4-моторна машина се разпада на 3 части и заедно с Месершмита на Списаревски полита към земята. Подвигът на двамата български летци, капитан Списаревски и поручик Кюмюрджиев, наред с подвизите на поручик Дисов и майор Павлов, ще свети като ярка звезда на българското небе, за което те дадоха своя млад живот. Българските летци са достойни синове и внуци на уния, които създадоха епопеята на Шипка и Шейново, на Тутракан и Дойран, на Каймак Чалан и Червената стена.
За да се засили психологическия ефект от бомбардировките, се разгръща масирана пропаганда. Започват редовни предавания на BBC на български език. Отделът за политическа война при Foreign Office предупреждава в тях да се избягват всякакви форми на приятелски тон, да се изостави изразът «драги радиослушатели» и вместо него да се използва Българските власти осъзнават силата на радиопропагандата, затова Закона за защита на държавата, онзи страховития закон от 20-те години, е допълнен с нови членове по време на Втората световна война и един от тях е именно заслушането на вражески радиостанции, това е термин от закона, за което са предвидени много сериозни наказания. На 2 януари 1944 г. Луфтвафе подарява на страната ни 26 изтребители Месершмит, някои от които модификация Г-6 с по-мощно въоръжение. Разбира се, тези самолети са крайно недостатъчни. На 4 януари към България се насочват 108 летящи крепости, прикривани от изтребители. Въздушният противник е засечен от радарите, но поради гъстата мъгла, заляла голяма част от Западна България, българската противовъздушна отбрана е блокирана. Американските самолети кръжат близо четвърт час над столицата. Част от екипажите опитват да хвърлят товара си по навигационен способ, без видимост на целите. Бомбите се сипят над Своге, Реброво и Мездра, чак до врачанското село Царевец. 40 американски бомбардировача се изтеглят на юг и засипват с 150 бомби беззащитния град Дупница. Англоамериканските терористични нападения над България не пощадиха и някои градове в провинция. Един център на мирен труд и стопанско строителство бе бомбардиран и даде свидни жертви от гражданското население. Освен бомбардировката, част от екипажите снижават, намаляват височината и са обстрелвали с бордовото си въоръжение. Улиците, по които са бягали хората, което е абсолютно безмислен акт. Жертвите са предимно старци, жени и деца, чиято вина е само, че са чада на един народ, който иска да живее свободен и независим живот. На 10 януари е ясен ден с слънце. Писателят Павел Спасов казва колко тихо и спокойно е този ден и колко безгрижни са хората. Това безгрижие до някъде е престъпно, защото коментарите са във време на война се ударят военни, не цивилни обекти. Вероятно бомбардировките ще бъдат някъде около Централна гара, а и там живеят хора, пише писателя Павел Спасов. Кой помисли за това? Насилието ескалира в небето на България на 10 януари 1944 година с комбиниран дневен от американците и нощен от англичаните удар. Бойният ред на дневния ешелон е от 280 самолета. Армадата нанася последователни удари по Скопие, Зелениково, Драчевци и Генерал Жостово. Основната цел, разбира се, е София. Воя на сирените изведнъж бива посрещнат от една дълбока тишина. И тази тишина, която може би е била секунди, като с някакво усещане един камертон, който отделя едно време от друго. Няколко секунди тишина, 3 секунди тишина, 6 секунди може би. След това има едно огромно трополене, всички тичат към скривалищата, не знаят къде са. Противоборството в българското небе до този момент не познава подобни мащаби. Силите са много неравни. Българските и германски изтребители правят възможното, но не могат да предотвратят жестоката бомбардировка. София става практически неузнаваема. Само руини, димящи развалини. Мирис на изгоряло и засипани хора, липсващи хора, много с липсващи хора. 1700 авиационни бомби с голямо разрушително действие падат в пределите на столицата и сеят смърт и разрушения в жилищните й квартали. Гледката от въздуха на грандиозното и безсмислено разрушение въздейства върху българските пилоти. Те се бият с небивала ярост до последния боеприпас. Продължават да преследват врага до района на Битоля. Свалените 6 летящи крепости и 3 лайтнинга остават да догарят на българска земя.
Българските зенитчици, изстреляли срещу агресора близо 2000 снаряда, също не могат да спасят софиянци от огнения ад на последвалата британска нощна бомбардировка. Една от бомбите напада на западната страна на старинната църква Света София. Тогава регенството се намира в днешната сграда на столичната община. И един шрапнел минава през прозореца и просто се едно пронизва кожаното кресло на регента Филов. И той самия е принуден после да каже, че войната от тази дата престава да бъде символична. Това го доказва съдбата на град Враца, бомбардирана като резервна цел на 24 януари 1944 година от над 100 американски самолета. Хвърлените безнаказано 380 бомби оставят града с почти напълно разрушен център. Доколко германското разузнаване има информация за подготовката и провеждането на масираните бомбардировки в края на 1943 и началото на 1944 година? През есента на 1943 година Абвера, германското военно разузнаване, успява да вербува един много важен агент, камериера на британския посланик в Анкара, с кодово име Цицерон, и чрез него са получени изключително ценни документи от сейфа на британския посланник. Той изпраща преснети кадри от разговорите, от преговорите в Техеран, от които ясно се вижда, че в следващите седмици предстои именно такава масирана въздушна кампания срещу България. Радио BBC в своите предавания отчита резултатите от бомбардировките като блестящи, способни да засилят чувството на безпомощност в душата на българина. Те наистина ускоряват опитите на българските правителствени емисари да продължат неформалните контакти с съюзниците. Едно от условията, които се поставят на американската страна през февруари 1944 година, именно тези бомбардировки да бъдат прекратени. Успех за българската тайна дипломация е постигането на 10-дневна пауза, която прераства в близо 40-дневно прекратяване на въздушните удари срещу България. Но тъй като българското правителство не продължава с усилията в тази посока, съвсем така логично е, че ще надделее решението на Чърчил, че трябва да се възобновят бомбардировките. Той казва, лекарството свърши толкова добра работа, нека българите продължат да получават нови дози от него. На 12 февруари 1944 година Чърчил информира Белия дом, че би било грешка да се спират бомбардировките, с което президента Рузвелт се съгласява. Съветската страна изказва мнението, че поставеният проблем е от компетенцията на правителствата на Великобритания и Съединените американски щати. Дава се зелена светлина за продължаване на въздушните удари и засилването им през следващите месеци. Точно британците започват тази офанзива с нощните си рейдове. В София на игрище Юнак се състояха практически противовъздушни упражнения, за да се покажат на гражданите действията на английските запалителни бомби, борбата с тях и предизвиканите от тях пожари. Англичаните са тези, които още от самото начало на войната прилагат тактиката на бомбения килим, т.е. не конкретни цели, които да бъдат бомбардирани, а да бъдат засипвани големи площи с бомби, така че да се получава по-голямо разрушаване. На 16, 18, 24 и 29 март от въздушно-предупредителните служби са регистрирани над 400 прелитания на противникови бомбардировачи. Те основно използват запалителни боеприпаси, изпепелили стотици сгради в Пловдив, Хисаря, Любеново, Царско село, Скобелево, Раковски, Девня, Езерово и столицата. Бомбардировките имат поразителен ефект. Но това води до абсолютна парализа на обществено-политическия живот. София се опразва, населението се разпръсва из страната. София буквално опустява. Въздушната война над Райха придобива драматичен характер. Защитата му налага германските изтребители от летищата Скопие и Ниш да бъдат изтеглени. Съдбата на българското небе остава в ръцете на нашия 6-ти изтребителен авиополк.
Жителите на София все още не са се съвзели от нощната бомбардировка на 29 март, когато отново чуват воя на сирените. Може би най-успешният въздушен бой, който водим, е на 30 март 1944 година. Във въздушното пространство на страната влита най-многобройната формация на съюзниците, състояща се от близо 500 бойни самолета. Небето над София се запълва от армадата. И тогава участват и най-голямото количество български изтребители. Близо 70 самолета участват в този въздушен бой. Това е първият въздушен бой на подпоручик Костакев. Той успява да се доближи до един от американските бомбардировачи, въпреки обстрелващите го десетки бордни стрелци. Изстрелите от оръдието и картечниците на неговия Месершмит потъват в двигателите и в пълното с бомби тяло на 4-моторния самолет пред него. Той експлодира и възпламенява бойните припаси на съседния бомбардировач. Отломки от двете машини се разсипат безредно край брезнишкото село Кошарево. От екипажите им не оцелява никой. Изсипали бойния си товар над София, американските бомбардировачи започват да се оттеглят, преследвани от българските пилоти. Те свалят още 6 летящи крепости и един лайтнинг. 8 бомбардировача и 3 изтребителя отлитат с повреди. През януари-март 1944 година, именно когато са най-масираните бомбардировки, представителите на съветското разузнаване в София под дипломатическо прикритие провеждат конфиденциални разговори с редица изявени представители на българската легална опозиция. След разговор с Атанас Боров, който между прочим е сондирал мнението и на българското правителство и е видял, че няма да се откажат от съюза с Германия, Боров казва, че това българско правителство води страната към катастрофа. Последният масиран дневно-нощен удар на съюзническата авиация срещу България е нанесен на 17 април 1944 година. Денят е Великден, наречен по-късно Черният Великден. Това е най-тежкият ден в историята на българската изтребителна авиация. В дневното нападение участват 282 либерейтера, прикривани от 131 значително по-съвършени изтребители Мустанг и Тандърболт. Мустанга от голяма дистанция много е наподобявал силуета на Месершмит. И когато започват да атакуват първите ята от изтребителния полк, те са възприели приближаващите се изтребители Мустанг от ескорта като свои самолети. Това е довело до загубата на 12 самолета и на 6 пилота на практика. Армадата влита на Балканския полуостров в района на Шкодра и се насочва към Врана и София. Българските служби за оповестяване закъсняват с командата за излитане. Времето за излетелите 32 български изтребители не достига за набиране на височина и сбор в единна формация. Атакуват от ход. Боят пламва веднага. Пламват и простреляните двигатели на бомбардировачи, атакувани от поручик Йорданов, подпоручик Дамев и фелфебел Даков. Воденият от капитан Бушнаков, 2-и, 6-ти изтребителен Орляк, се присъединява към схватката едва когато вражеската формация достига София. Капитанът постига унищожителни изстрели и докладва за свалянето на бомбардировача. Старанен удар поручик Неделчо Бончев сваля още един. Колкото и да е невероятно, българският пилот успява да се спаси с парашута си. В резултат на въздушния бой между изтребителите на територията на страната пада първия свален Мустанг. Още 9 неприятелски машини са засегнати от огъня на зенитната артилерия. За съжаление, останалите бомбардировачи изсипват 450 тона бомби. С тази бомбардировка завършва въздушно-настъпателната операция на англо-американската авиация срещу царство България. Тя не постига набелязаните цели и не изпълнява основните си задачи. България не е заставена да капитулира. На 6 юни 1944 британските и американските войски ще дебаркират в Северна Франция, в Нормандия и по тази причина бомбардировките над България ще бъдат силно ограничени и практически ще спрат.
Само отделни авиационни формации прелитат над България към Румъния и по обратния маршрут. На 11 юни 1944 година поручик Бонев се бие сам срещу група американски изтребители «Мустанг». Сваля един от тях, но и Месершмита му е прострелян. Поручикът е принуден да скочи с парашут. Докато се спуска към земята, американски пилот насочва машината си към него и го разстрелва. Неписан закон е да не се стреля във въздуха по обезоръжен противник, веднъж отървал смъртта. Разликата в морала на българските пилоти проличава няколко дни по-късно, на 23 юни, когато завръщащия се от мисия над Румъния Боинг Б-17 е свален от български изтребители и пада южно от Карлово. Оцеляват 5 от летците му. Подпоручик Стефан Маринополски е свидетел на падането на летящата крепост. Информиран е от местните власти, че оцелелите американски летци са арестувани и отведени в кметската управа. Подпоручикът ги качва в служебна кола на своя отговорност и ги отвежда на летище Карлово. Взема ги с колата и оттам право в Карлово в летище и оттам право в офицерския стол на Манджа. Такова нещо във Втората световна война няма. Пленница да отидат в офицерския клуб на вечеря и на следобед на ракия и на вино. Преди да бъдат отведени във военно-пленническия лагер, един от американците подарява на Маринополски кутия цигари Lucky Strike с изписано името Мартин Хетинга и адрес Виксбург, Мичиган. Един от тях ми даде адрес, докато хапахме, пивахме и вика, така може да един адрес да имаш, че да се обадиш, ако те мисля, че така става през войната. Но млади момчета, даже по-млади от нас бяха. Българската държава заплаща варварската кампания на съюзниците с живота на 4208 души и раняването на 4744 основно граждански лица. България попада в тази парадигма на тоталната война, където всеки, който обявява дори символична война, уви, си носи своите горчиви последици. Материалните щети за българската нация са оценени на над 24 милиарда лева. Не помня къде го бях видяла като реплика на Чърчил, вероятно в някои от стенограмите или в мемуарите му, където той казва на своите колеги: дано бъдем победители в края на войната, за да не ни съдят за това, което сме причинили с тези бомбардировки. Предстоят превратът на 9 септември 1944 година, репресиите след него, жертвите от участието на българската армия в бойните операции срещу нацистска Германия и разстрелите след Народния съд. След съветската окупация на България, голяма част от пилотите на 6-ти изтребителен полк попадат под репресиите на новия режим. Убити са командирът на полка полковник Вълков и командирите на два от орляците, капитаните Русев и Бушнаков. Легендарният майор Топлодолски заедно с голяма част от своите другари след арести и побои са принудени да започнат живота си отново, забравени от българския народ. Затова и нямаме паметник на защитниците на българското небе. Но се здобихме с такъв на тези, които ни бомбардираха. Защото наистина ние не умеем да уважаваме хората, които са отдали всичко в името на нацията. И е позорно, според мен, тези хората продължават да тънат в неизвестност. Има изумителни съдби сред тия хора, които така и си отидоха от този свят, незаслужено забравени. Това е. Hello? Hello. I'm looking for Martin Hettinger. Yes, that's me. From Vicksburg, Michigan? Yes. Finally. I've been looking for you for 38 years. What? You said I could visit you after the war is over. I'm the Bulgarian officer who captured you. Don't you remember? Прикарахме добре, направихме обща снимка с всичките ги до един.
бяха живи, наредихме се, направихме и така се нареди, така сега ти си пленника, дига ръцете, така да, аз сега се дигате ръце, е много смешно беше.